Jetzt. Der war jetzt ein Spieler. Weitere Sunke. Какво прави мама на компютъра? Ей, тук търся нещо. Да, вау. Много нещо. Как се нарича? iPod или iPad? iPad! Такова е го. Такова е го. Пусни старото видео. Първото видео. Никога аз мога да чуваш. Стига толкова видео правим и да е интернет, хваща ли ядата ви, да можеш да отвориш YouTube. Да. Екстен гайд! Искам я стигам... Скайпо и майко ми хваща ли такива? Да. Айбе, не съм. Не мога никой ден да играя. Ето ти да играеш, как да не играеш? Не искам толкова много. Ще играеш ли? Ще играеш с това. Нико да ми майма шпиля. Нико дай на Ана малко. Нико, Ана само е кинченци. Нико, мога ли ти им път? Дяр. Ja, ich bin froh. Какво правиш? Какво правиш? Какво? А, сега пи, аз така с моите ябеш. Дай. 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 Дай